Сваляй гащите веднага, бе, смърдиш на леж, бе, бастун! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в предпоследното видео за тази година. Понеже е събота, то ще бъде TikTok реакция. Преди да започнем обаче, ако желаете още такива епизоди през следващата година, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Лайв след 8 декември. Здравей. Тия дни малко покрай празниците се загубих. Разбира се. Как си прекара на 8 декември? Не помни. Много добре в Банско, човек. Направо беше страшно. Голям купон. Разкажи нещо, разкажи. Как си прекарала? Щупили се от мандръсане. Ей. Даже не знам с какви думи да те нарека. Мандръсали са майки ти, може би. Ние пихме с приятелки и изобщо е нямало такива неща. Детето ти може би ще е дева, ако на Банско си направила белязка. Ей го, другия трохар дойде тук да ми обяснява какво ще ми е детето. Ти приятелка нямаш ли си, бе? За какво си дошъл тук? Ай, изчезвай. Предсказва бъдещето, пичо. Мале, напрегнах се след празниците, полудявам се с тия хора. Еми... То в TikTok какви ли не глупости се качиха от Банско на 8 декември. Мадам Сава? Кво е това? Папка, лелей! Мале, добре, че е пранк. Викам, ще се размаже. Мадам Сава? Обаче пича се хвана. Повече дивно време няма да изтисам. В рамките на 5 минути паднах, станах се едно, че нищо не е станало и пак паднах. Вече ще седя вкъщи. Най-добре. Повече дивно време... Не си спомням коя година беше, но мисля, че бях 6-ти или 7-ми клас. И понеже аз живея малко на високо и има баир, който може да си представите, че всяка зима е заледен. И тогава все още не му беше направен ремонт нито на пътя, нито на тротуара. И слизам и съм почти най-долу и като паднах и ето от тук до тук някъде си разпрах малкото пръстче. Беше грозна гледка. И аз такъв, понеже имам математика първи час и не искам да изпускам. И седя и съм хванал химикала, ето така. Даже някъде тук, аха, ето, имам си от моето химикалче. Ако някой от вас не го знае случайно. То беше лимитирано обаче. Та седя и съм хванал ето така и пиша. И госпожата ме вижда, че не съм го хванал нещо както трябва и че пръста ми стърчи. Идва да ме види какво ми е. То капе кръв почина. И като ме видя и като и стана лошо направо, викам марш при сестрата бързо. Пъв, момичето от класа, което си мисли, че може да пее. Чакай да си намаля аудиото малко. Навик ми е. А, чухте ли го това? Добре ти беше! Като мен! Ей, взема, пишето е 7 сутринта, ясно ти. Майка ми каза, че пее много добре. Майка ти е глуха. Честито рожден ден, ден, госпожо Коцева. Ама го издокарва? Изпуснах се. Това ме подсеща да ви попитам, вие от кои хора сте? Тези, които им се спина умрял сутрин? Или сте пълни с енергия? Аз по принцип съм умрял, има някакви случаи, в които ако стана в 6, съм пълен с енергия. Нещо не разбирам урока. Ще питам Иван. Иванчо! А! Той си бели мандаринки! Еми! Май ще си тръгнеш без да си го разбрал. Е така е, кога няма пари за изграждане. Само в Русе. Интересно. Това ще издържи най-вероятно точно 5 минути. Оу, това ще заболи. Милия човек. Прекършиха му крака. В принцип много искам да отида на такова, но и много ме е страх. Бестито ми, без никаква причина, защото тя забравя нещата лесно. Пича забрави къде е детето му. Представяте ли си? Това съм аз като баща. Буквално преди малко ми се наложи да търся нещо, което през цялото време е било пред мен. А аз обърнах цялата стая. What the fuck? Какво прави тази жена? Въй! А защо просто не използваш нокторезачка? Откъде се е взел първият учител? Откъде?
всеки един учител е ходил на университет и мал друг учител, преди който да го научи на това, което той сега се опитва да учи другите хора. А първият учител откъде е дошъл? Кой го е научил него? Защо някакъв си се провъзгласил за учител и оттам нататък тръгнал да ги учи всички грешно и сега за да са учители? Няма учител според мен. Такъв човек не съществува и до този момент учители няма. Защото първи учител не е мал кой да го научи. Пич. Това означава, че седи и си чуй, какво се случва. Линията се губи. Няма как да има учител, ако първият учител не е бил научен от учител. Да. Това не те ли кара? Mind-blowing. Да се замислиш. Пича остана без думи. Марто, казвам ти го за последен път. Шефа. Ти си сервитьор, не мога да ходиш при клиентите на мръщен. Трябва да си винаги с усмивка. Окей, шефе, разбрах, съжалявам. Ще се постарая повече. Я да видим сега. Здравейте, кое е вашия сервитьор? Аз на другия ден раздавам сера Макс. Марто, заповядайте, разгледайте менюто. А, вече ти си избрали. Биричка ли? Имаш я, приятелю? Картофки искаш ли към тая биричка? Искаш? С сиренци? Лала, садур си голям. Садур си голям. Давам се едно сиренце на пържените картофки. Познай откъде ще бъде. Здрасти, шефе! Йо, Марто, казвам ти го за последния път. Ти си сервитьор? Това си го представих, защо? Мириша, мириша, аз много замирисах, мириша, мириша. Ужасно. Защо трябваше да го виждам това нещо? Пръцна много замириса. Точно предпоследния ден от годината. Пръцна, даже не се диша. Мириша, мириша, аз много замирисах, мириша. Изкаписан. Направо не се диша. Като пръцна замириса в стаята ми, не се диша. Пръц, пръц. Първо, не мога да повярвам, че изслушах това нещо до край. Второ, това наистина ли е песен, защото си го е написал в биото? Искам да проверя в интернет. Много се надявам да не е. Добре, не ми излиза. Надявам се да не го пусне официално. И трето, къде ми е ножа? Бързо! Балканска булка! И на дядо Коледа не му е лесно. Леко, Марко! Мале, мале, мале! Добре, те е водо. Не може да го овладее. Да не се чудите, ако подаръците ви закъснея случайно. Как върви програмирането? Хрък, хрък, хрък. Тя не спи, тя медитира. Ооо, и моята хера е така облечена. Само, че тя не иска да излиза сега заради студеното. Буквално застава пред вратата и чака някой да я гушне. Да я остави навън, да се изпикае и веднага пак да я гушнат. Не иска и да стъпва. Докато вие спите, той пази града. Ако този Спайдърмен успее и да мине един сайдквест в истинския свят, признавам го. Чакам по телхата да дойде старец Мил. Дано поне в турбата пържоки ми е скрил. Подаръци ще има за всички от сърце. А новата година добро ще донесе. Ако беше още малко по-дълго, щеше да е още по-добре. Очакваме цяла песен на това обаче. Звучи много сладко. Когато не разбира е задачата, Америка. За ето, написах я, проверя да видиш, ето. Я да видим. Дай си, дай да видя. Тук... Нещо е объркал сигурно. Всичко ти е грешно, Весене. Плаче му се на човека. Тати, сега не да плачеш, наистина ще я науча, обещавам ти. Айде. Не, синко, аз се гордея с тебе, бе, тати. А, така. Едно време ми, моя баща ми ги... Знаеш колко ми пише, помагаше ми за домашните до сума ти години? То е наследствено. Същи той си сръзва. Аз се радвам. Знам, че ги научиш, аз също съм ги научил. Ще запишем на уроци и ще стане. Ела сега да те пригърна. А, така. И сега в България. Татко, готов съм с таблица. Как с упорно казва обаче? Мали, пребледня. Пак, чакай малко. Дайте му бързо чаша с вода. Моля. Какво е това? Кой това да пита? А? Това е химикал, бе, татко. Боже, боже, аз тук му говоря, той е химикалите. Сколко заслужих, бе, а? Замина. Сколко заслужих с такъв идиот, бе? И той обаче май се разрева. Взимай си тъпата тетрадка и замаха от тук нещата, виждам.
крайна сметка и той няма да научи таблицата. Хоф, събрали сте се цялата рода за празниците. Смърт! Няма как без поне една драма. И отстрани, разбира се, някой наблюдава Сири и се радва. Тате, имам двойка. Айде! Каква двойка имаш ти? По какво? А, как добре, така, поне не по математика. Еми така, не мога да пея. Може ли да ме научиш? Я да ми донесеш шишето с ракията. Ау! Да ти покажа как се пее. А, така... Ей, сега ще видиш ти. Ще почнат интересните песни от неговото време. Влади Марков. Аз хода на училище, за да правя грешки. Какво правя чрез тези грешки? Уча се. Уна, какво прави чрез тия грешки? Крещи ми като ненормална. Ти се опиташ. Да, имаш грешка. Да, нормално миналия път го коментирахме. Някъде, бе, човек. Уна вече не знам какво стане. Дзъркалите ще изскочат, ще изкъса ризата, ще се превърне в вълк и ще се метне през прозореца, защото имаш някаква грешка. Разбираш ли колко много ми убива желанието да отида на училище и затова, когато дори не съм толкова болна, аз няма да дойда. И още 4 дена отгоре няма да дойда, за да не ти гледам шибаната физиономия и шибаното ти крещение да го слушам по цял ден. Пак казвам, миналия път го обсъдихме и това, че много от учителите просто се държат не както трябва и по този начин отказват хората да имат желание да учат. И като цяло да ходят на даскал. О, Осло, дори какво старам? О, Осло, дори какво старам? Нас кого е страх от момичета? Стига, ще хвърли ги за пране, както ти казах. Аз като родител. Я си вдигни блузата да видя с кои гащите си. Сваляй гащите веднага, бе, смърдиш на лежбе, бастун! Ще те смачкам! Няма да ме смачкаш, тапанар такъв! Кой те научи на тия простоти, а? Я пак! Той му отвърна! Ти смърдиш, тапанар такъв! Сваляй гащите веднага! Ей, сега ще стане лошо! Да не стига, ще хвърли ги за пране, както ти казах. Нямам представа това от кой филм или сериал е, обаче тази сцена е 10 от 10. My love? Така, да научим български с приятелят ми. How do you say Bulgarian, what time is it? Колко часа? Така. Колко часа? Добре, okay. Почти го позна. And how do you say, how's the weather? Какво е времето? Какво е времето? Какво е времето? Какво е времето? Добре, yeah. Получавай се. And how do you say Merry Christmas? Весела Коледа. Тук ще има нещо коледа. Накрая. Весела. Весела Коледа. Весела. Весела Коледа. А, да. Така, okay. И сега последното. And what are we gonna have for dinner? Ти си лесна, братче, ми ядеш хуя, аз какво ще ям? Кой го търчи в Google? My love? Той ще остане гладен, милия. Охо! Той изпусна кинти и го усети това нещо. Дай ми парите. Веднага. А този се прави, че нищо не е станало. А, сега пича ще го чакам. И ще си хапва банан. Този още не си е мръднал крака. Иска да си тръгне с парите. Чао, България, отивам в София. А, чакай малко, Марокей, то София не е ли България? Чао, България, отивам в София. Перфектна по география. Мама ми каза, че нашите сънища са пророчески. Да, защо не? Аз току-що сънувах как живея в една къща с всичките ми приятели. Това не е къща, всъщност е блок. Те всички са наркомани и аз им помагам да спрат наркотиците. Поне правиш хубаво. В същото време имахме проблеми с китовете в града. И те ходиха да се бият с китовете, обаче аз тайно ходих и ги превръщах в хора. И изведнъж целият град станал веселителен парк. Обаче беше страшен, не е приятен. От точка А до точка Б. И аз имам подобни сънища, спокъл. Трябваше да гондола, която ходи на 300 метра височина. Аз имам страх от високо. След това дойде един самолет до гондолата и аз скочих върху него и отидах в Италия. Бизнес афери, дами и господа. Интересен съм. Сметка за бъдещето просто. Попречено е. Кво е това? Пича ще се сканира. Окей. Сега е негов ред.
Опа. Работех като сервитьор и носа сметката на едни и тия веднага, ама това нашата сметка ли? Викам бе, вие удари сте. Тая просто сметката на съседната маса ми и така дойдох да ви покажа, да видите колко са яли и са пили тия свине. Те? Дори като не съм на работа, отсякъде валят тъпи въпроси. Да. Тръгнахме към морето. Директна линия. София, Варна. До мене сега един ще завръзва разговор. Към Варна ли отиваме? Не. Викам, не, братче. Отиваме към Куба, ма шофьор още не го знае. Не, след малко че ще дойде му кажа. Отивам на плажа. Носа сърф и отивам към морето. Веднага някой. Сърф ли ще караш? Викам, не, ти ще снимам. Ще го проснаме, тук и ще глада. Готах като сервитьор. Това беше добро. Оле-ле, спауна се чудовището. Момента, в който изгасиш лампата и автоматично нещо те преследва. А! Демит, не успя. Колко гадно. Ехе, къщичка. Надживях го това. Това не е честно. Оу, някой друг си сложи ръката върху тоя. И сега ще стане и другият ще си изкара къла, нали? А, не, той не се усеща. Ехо, приятел. Айде бе! А, май се усети. Тресна се лекичко. С каква скорост се движим? Не гледай, всичко е наред. Ако сбъркаш, сме мъртви. Еми... И това го разсмива. Пиши ни мъртви. С каква скорост? Защо това гигантско прасе е в леглото на някой? На здраве! Ама е сладичко. Най-вероятно обаче вече е станало на пръшки и пържолки. Тя е родила и той е докарал PlayStation да цъка. Това е нещо, което аз бих направил. Аз мялнах. Случва се понякога и аз да издам някакъв такъв неочакван звук. Или да застана пред котките ми и да започна да им мялкам. Представям си, ако някой отстрани ме наблюдава. Когато отидеш на гости у баба си за Коледа и има външна туалетна и ти трябва да отидеш до нея. Ау! То всичко е замръзнало. Защо това бебе плаче? Никва и продължава да плаче. Стига бе. Гушни го да се успокои. То май плачеше, защото и се смееше. И то да провери дали все още се смее и тя взе, че го стресна. Много неща са вкусни в този живот, скъпи приятели. Но ей тази Филаделфия на Милка. Разбирате ли ма, тук няма изравнявани. Няма. То просто не може. Едно, не може да се сдържиш. Трябва да го изядеш, разбирате ли ма? Ето заради това не ям сладко. Ма няма и аз не знам това. Това е нещо, няма спирка. С лек солен привкус. Това. Може и да не ми хареса. Това е. Много неща са или само сладко, живот, скъпи или приятели. Само солено. Но ей тази Филаделфия на Милка, разбира... Въпреки, че съм ял боб с кекс. Така че... Абе, може и да ми хареса. Тъй най-приятният звук в Ламбо Урус. Чуйте сега. Ууу, ще го запалиш ли? На скрина. Слушайте. А. Оу, нещо скърца лекичко. Не, това ще се смажи и ще се оправи. Де в гаража ми пък вратата и да си скърца, ще го преживея. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.